може ли да ви чуе гласа? Бихте ли се представили? Заповядайте. Добър ден. Казвам се Пламен Георгиев. Казвам се Христо Кънчев. Росен Лозанов. И вашата дама? Ани Калев. Милена Иванова. Здравейте. Мим Студио Алба. Мим Студио Алба. Признавам ви, че в нашия досегашен опит вие сте първите, които не ни показаха своя художествен ръководител, за да се разберем с него, но въпреки всичко, ето, значи ние успяхме да заснемем част от вашия спектакъл. Разкажете ни за него. Спектакъла е едната от посоките, в които работи нашето студио. Спектакъл е съставен от класически етюди на майсторите на пантомимата, в случая на френската пантомима. Казва се Мимус Албус, или Вечер на класическата пантомима. Това е изданието специално за френска пантомима, като освен това има още 4 издания, които включват един спектакъл се казва Татко Чаплин, етюди от Нямото кино. Другия спектакъл се казва Маска в черчевете и включва етюди от майсторите на пантомимата в западноевропейските страни. А последният спектакъл Клоуни и Аполони включва етюди на майсторите от социалистическите страни, като подготвяме и още 2 спектакъла по класически етюди и миниатюри в тази насока. Един е специално за миниатюри от времето на романтизма, а другият е за включва етюди на източната пантомима. От колко време работите заедно? И различно. Аз съм специално от 4 години, някои от колегите са 5, 6 и 7, а други има и от по-малко. Разбира се, тъй като всяка година има подготвителни студии, които се обучават и след първоначалната необходима 2-годишна подготвителна студия имат право да играят на сцена. Разбрах, че самоорганизацията ви е вече стигнала до там, че вие действително се справяте в момента без художествен ръководител, с проблеми или без? Разбира се, те нямат край във всяко едно отношение. Като се започна от костюмите, реквизита, етюдите, които сами подготвяме и които само се контролират от нашия ръководител. На какъв принцип сте организирани? Може би вие ще ми кажете, на какъв принцип е организирана вашата група? Ами, на всеобщата демократия, ако мога така да се изразя. Тоест, пълен плурализъм на мнения в групата. Да оставим на страна това, че всеки може да членува каквато и да е партия, но в смисъл такъв плурализма съществува в такава степен, защото едновременно има плурализъм и едно общо мнение на групата, едно единство на мненията. И по отношение на творчеството също има такъв плурализъм, понеже всички спектакли наши на студиото ние ги правим общо. Тоест, нашият художествен ръководител, който е и наш учител и приятел, и доста дължим на него. Кажете му името. Александър Илиев се казва. Той по-скоро инжектира идеите, а ние заедно решаваме в каква посока ще тръгнем. От нас идват предложенията по време на спектакъла и общо взето има понякога доста дълги спорове, докато наистина стигнем до едно общо мнение. Кажете с какви идеи участвахте вие в този спектакъл? В този, дето сега ще се играе? Идеите са нашите етюди. Те не са изцяло нашите етюди. Ние сме използвали сюжетите на класическите етюди на Марсел Марсо, Жан-Луи Баро и други класици в пантомимата, но ние само сме взели идеята, а всеки развива въображението си спрямо тази идея. И абсолютно творчество. Колкото етюди можеш да направиш, имаш идеи, можеш да ги изиграеш на сцена.
Колко души е вашата група? Групата включва няколко формации, в смисъл студио първа година обучение, втора година, професионалисти и детска студия, набрава общо около 50 човека. Съществува в този си вид с тази система на работа и на обучение от 5 години. Някъде. До този момент, мисля, че София вече научи за нашата студия, свикна с нашето постоянно присъствие тук в градинката на Кристал и на улицата. И не само София. Да, разбрах, че идеите са ваше общо дело. Какви идеи имате за в бъдеще? За в бъдеще в момента подготвяме един спектакъл на основата на славянската митология и демонология, който се надяваме да излезе в началото на следващия сезон. Смятаме да продължим нашата работа на улицата. Мисля, че сме пионерите в това отношение специално у нас. И експериментът според нас се заслужава да бъде продължен. И още много идеи. Тогава до следващите ни срещи. Благодарим за това. Hysteria, insomnia, stress, neuroses. Please give a better impression with clever use of cosmetics. Among others at this very happy wedding were Mr. and Mrs. The bride looks very pretty, wearing a dress of old lace designed by